Продължаваме с разкритията за най-честната и най-съвестната партия, ръководена от Банго Василев, който между другото на Банго Васил празнуваше рожден ден. А това естествено е партия Меч и в частност ще разгледаме този път най-важният човек в партията, пропагандатора, човека с тролската малка фабричка Десислава Костадинова. Не може да не сте забелязали, Деси е изключително активна и искам сега да разбереме кой седи зад Деси, откъде се появява тя и защо е толкова активна. Много е интересен текущия мъж, не знам дали имат брак хората, на Десислава Костадинова. Това е Александър Станев. Александър Станев е едно доста интересно лице, което е пряко свързано с Меч в един интересен определен период от време. Те заедно 2022 година са били в редицата на ИТН в Плевен и заедно напускат с Радостин Василев тогава собствената група, която са представлявали. Александър Станев е малко по-известен с това, че той е бил в Рик Плевен и е създал един огромен скандал, след което е изгонен от Рик Плевен. Още по-интересното е, че той е бил шеф на Тотото в Плевен, назначен от Александър Тодоров, приятел на Радостин Василев от детските години, когато Александър Тодоров е бил директор на Тотото като цяло за България. Александър Тодоров назначава Александър Станев като шеф на Тотото и това е един от най-лоялните хора, тъй като естествено Меч никога не става въпрос за кадруване, а реално Десислава Костадинова е жената на този въпросният човек. Така че аз силно вярвам, че те са изключително добросъвестни хора и съвсем добронамерено така тролят интернет пространството и там няма абсолютно никакви задни цели. В крайна сметка мечовете са намерено